22 април 2025 година. Хвърлям един поглед към цитрусите от португалския лимон. Какъв сорт е в Португалия не знам, но тук при мен си се води в България като португалски лимон. Сега има и нови цветове, все още. Тук имаме и друго лимонче. От него ще окореним и няколко. Ето и тук има, да. От него ще вкореним резници и въздушни отводи. А тук ще погледнем, има един европлоден лимон. Имам няколко от тях. Някакви огромни лимони. Хубави са. С широки листа. А тези са с по-остри листа. Докато европлодният лимон е с много широки листа. Тук се връщаме отново на португалския лимон, който е после заострени листенца. Това беше за днес. Утре ще показвам и някои други работи.